Какво беше мнението, като почна калистениката? Те е много важно. Едно от нещата, които забелязах е как му е такова малко момче да има така яка физика на атлет. Целият квартал говореше за него, как е най-добрият лосаджия във Варна. За него, запознах се с него, почнахме да тренираме. Истината е, че аз от малък имам това качество просто да се уча от най-добрите. Класната ми идва и само тя вика, кой щупи това, нали, кой какво направи? Всички викат, нали, Радо, той ходи на ръце, кой тя какво? И аз викам, тогава загазих, жестоко. Много се оплаших, наистина. Привет на всички! Днес ще говорим с един скромен по душа човек, който пък от друга страна в сферата на спорта е един много яростен атлет. Той е сред най-добрите състезатели в света по калистеника и в това отношение с помощта на вярата се превръщаш в непоколебим победител за Европа 2023 година. Той е Радослав Радев. Приятно ми е, че си тук, братле. На мен е още по-приятно. Наистина, чаках този момент от доста време. И аз също. От толкова време го планирам, че вече не знам колко време мина. Важното е, че сега сме тук и сега с тебе. Да. С огромно удоволствие бих желал да чуя някои моменти, някои истории. Обаче като за начало искам да започнем от там, където се срещнахме. Това е именно, както по-рано спомена, Варна. Да, моят роден град. Варна, по принцип, ние с теб се срещнахме, но официално се запознахме според мен във Велико Търново. Първото ми се знае във Варна. Тоест, то беше няколко месеца, може би, преди Велико Търново. Така. Така че съм сигурен, че се запознахме във Варна. Не, официално във Велико Търново. Официално във Велико Търново. Тогава съм съгласен. Тогава ти показа... Аз нямах смелост да те заговоря още във Варна. Да, тогава бях започвал още. Забелязахте във Варна, когато аз бях на състезание. Тогава се запознах с наистина голяма част от хората от изток. Да. Защото ние предимно от София повечето състезания се провеждаха именно в столицата. Да. Хората от Варна и Бургас нямаха много възможност да идват в София да състезават. София беше далеч тогава. Да, тогава запознах с тебе, с Димитър Цонков, да. Петко Белчев и още куп хора, които наистина ми направихте огромно впечатление. Поздрави, ако гледат този подкаст. Поздрави на всички, защото тогава ми вдъхновихте допълнително нови сили и желания да захвана с този спорт. Виждам, че имам наистина хора, които показват собствен стил, воля и хъс и тогава този турнир ми показа, че с вас трябва да се срещнем отново. Велико Търново, не знам дали си спомняш, ти тогава се класира, беше изключителен и подготвен. Тогава станах първи, мисля. Беше първи. Беше първото ми първо място. И беше толкова голям човек. И викам, какво е това момче? Знаех, че си от Варна, ама не знаех, че си ти. Съм момчето, което си видял във Варна. Честно ти го казвам. Интересно. Викам си, какво се случва сега? Това момче ми е много познато, не се ли такова? Защото имаше някакъв период, нали? Той имаше няколко месеца. Ти вече беше малко така и по-пораснал и физиката ти беше бях тренирал повече. Едно от нещата, които забелязах е как му е такова малко момче да има така яка физика на атлет. По-тренираш бе, човек? Не знам защо си мислиш, че тогава запознахме официално и ти викам, братле, не спирай да тренираш. Помня го това. Защото ще видиш огромни постижения. Помни ми думата. Просто аз го виждах направо в тебе. Аз много добре го помня. Той е един от най-добрите приятели, Митко. Митко стана първи в голямата категория тогава. Така е, да. Скарфейс, където се Димитър. Поздрави за Митото Иванов. Поздрави за него. Той беше станал първи. Да. И ти беше покрай неговата компания. Аз с него тогава запознах с него и с тебе. А от тогава аз го наблюдах вече примерно няколко месеца от първото ми състезание, където тогава разбрах всъщност за вас колко сте добри като ниво и като стил и като разпознаваемост в нашите среди. Мишел Дойчинов и Митака. Бяхте някакво дуо, където бяхте много такова добро попълнение. И беше много мотивиращо мен за мен. Първо място плюс мотивация от някакви големи атлети. Това в момента да го чуват човека тебе много е надъхващо. Не мога да забравя. Много се радвам, че тя има обратно нещо към мен. Надъхвал си много. След това почнах много да те следя, защото все още опознавах на атлетите и не знаех кой на какво ниво, обаче как ти спомена, всеки има някакъв стил и ти показа изключителна сила и воля и аз тогава си казах, тебе трябва да те следа внимателно, за да видя къде ще стигнеш, защото наистина потенциала е така пред тебе.
Истината е, че аз от малък имам това качество просто да се уча от най-добрите. Нали, не толкова да се сравнявам с някой около мен, където е 2-3 крачки пред мене. Да. Да се сравнявам примерно с най-добрите в света. И нали, на сляпа вяра, аз да си знам, че ако се изправя на батъл срещу тях, примерно, аз ще имам шанс. Такова си едно, целта ми е да ги бия, нали, най-добрите в света. И това ме е карало, нали, да скоча максимално високо. Това е истински стимул. Да. Харесва ми, че ти не се сравняваш, а се опитваш да надградиш. О, да. И това ти бута допълнително нагоре, само за да следиш мечтите си и да продължаваш към целта си, която си изградил. Да. То най-важното е да майндсета, който съм изградил от тогава, нали, ще продължим с историята, но с сега идеята е да си по-добър от вчерашния. Тоест аз искам да съм по-добър от вчерашния Радо. Нали. Защото всеки започва от различни нива, всеки има различен талант. Нали. Ако се сравняваш с други хора, не е много рентабилно, така да го кажем. Малко или много е някакво и да мотивираш, ако се сравняваш с други хора. Да. Защото по света ти можеш да видиш всякакъв вид хора. Със сигурност. А по-скоро да попиваш. Да, да попиваш. И да си изградиш свой стил. Ти имаш ли модел на подражание? Някой, който си се надъхвал с времето? Което... Ами с времето, още от самото начало, като цяло са надграждали са. Нали? Докато примерно като започвах, моят модел на подражание, няма да забравя, беше Петко Белчев от Варна, от моя квартал, където целият квартал говореше за него как е най-добрият лосаджия във Варна. Чух за него, запознах се с него, почнахме да тренираме, нали, почнах да се уча супер много от него, защото той много ме будна. Преди това други хора ме буднаха. Нали. И така винаги съм гледал да стоя в среда, където съм, както се казва, най-слабия в компанията, където да мога да извлечеш. Да. След него още хора, които съм мъчил да са, примерно като разбрах за този спорт, разбрах за Виктор Каменов. Аз започнах 2016 година, където той, лято 2016 той му беше свършил тъкмо световното в Москва, където стана трети. И аз се запознавам първо с някакъв спорт, който изобщо няма представа, нали, за какво стана на въпрос. И второ, аз разбирам, че българите сме толкова силни и българин преди месец или там нещо е станал трети в света. Да. И тогава пък почнах да искам да поддържавам на Виктор Каменов. Следя му комбинациите, силата и така нататък. И т.е. той като е моята летва, нивото, над което съм вече изобщо има задоволява. Нали? И тук е баланса вече между сравнението, нали, това да поддържаваш на някой. Да, винаги трябва да имаш лидери, винаги трябва да имаш, нали, ментори, но да следваш и да го правиш със собствен стил. Това следване също. След него още хора. До ден днешен по-скоро се вдъхновявам супер много от хора, които са в други спортове, примерно. Нали, не само в нашия спорт, хора, които са постигнали неща. Извън кръга на стрит воркаут, да. Ами да, защото принципите са едни и същи. Абсолютно. Да станеш най-добре в даден спорт, да оставиш следа след себе си, мога да го попиеш от хора, които са в други спортове. Така че в момента гледам много, и не само дори спортисти, просто успешни хора, които са оставили следа в пясъка след себе си. И мен това ми е призива, просто аз го усещам като, нали, призив, само че в моя спорт, нали, в моята си сфера. И искам да попия и да... Харесва ми, че ти не си задълбочил в сферата на спорта си, не си в един кръг, който само това гледаш ти. В този случай това не е води само спорта, става въпрос за начин на живот. Все пак, знаеш, здрав дух, здраво тяло. И не противоречаш, че да, едното не изключва другото, т.е. едното води до другото. Така че също така и знанията от към всякакви други теми, които са заобикалящи. Нали? Да. Тоест, развитието на това да бъдеш един успешен атлет, спортист, реализиран като кариера, като да оставиш следа след себе си, не е само да имаш добър скилс в самия спорт. Особено в нашия спорт, в днешно време, нали, не е достатъчно. Ще трябва да имаш други качества, качества и знания, които да прилагаш и по този начин да стигнеш до там. Какво наистина подпали искрата, която виждаме в теб самия? Какво те вдъхнови да започнеш? Първоначално аз започнах този спорт с
идеята е, че искам да изглеждам. Аз тогава тренирах футбол, бях 8 клас. Тренирах футбол. Занимавах се така от няколко години вече с футбола, имах някакви цели, мечти там. Така имах, нали, някакви качества, които, нали, бяха поне за мен обещаващи, нали, че мога да стане нещо, но запознах се с този спорт, с това, че просто искам да изглеждам по-добре. Започнах да ходя, обаче някакси не избрах фитнеса поради една или друга причина и реших да започна да ходя на лостове. Аз тогава примерно можех 5 набирания, имах така някаква физическа подготовка, но си бях хърбав като цяло. Нали. Исках да изглеждам добре. Почнах да ходя на лостове, набирания, кофи, лицеви опори. И там всъщност срещнах един човек вече бях тренирал от няколко месеца, научих силово. Нали. И дойде един човек на лостовете, където може перфектен хендстенд, стойка на ръце. Аз не бях виждал такова нещо, между другото, особено на живо, той го можеше перфектен да стои по 1-2 минути, няма да забравя как. Аз тренирам, вече съм на 3-та серия, той още стои примерно. Вау, нали. И изобщо, нали, си правя тренировката. И изведнъж този човек ме заговаря и ми казва: абе момче, ти какво тренираш, много си здрав, така и така. Викам: и набирам се от 3 месеца примерно, научил съм това и това. Той ми вика: бе, знаеш ли за калистеникс? Аз викам: не. Той вика: аз съм съдия по калистеникс, от Стара Загора съм, става въпрос за Константин Илев. Сетих се. Той беше на гости във Варна. За някакво време, дори не знам за какво. На моята площадка, където от време на време там ходих да тренирам. Това е друга тема вече, където съм взел едно малко решение просто да отида не на тази площадка, а на тази и ми се преобръща живота, но това е друга тема. Да. И така той ми показа основни елементи, като планч, като предна везна, като хендстенд. Веднага първата ми работа беше като се прибира, защото аз още нямах интернет на телефона, беше да напиша street workout, street fitness. И тогава видях Виктор Каменов и тогава видях също за какво стана, просто се влюбих в самия спорт. Първоначално пък как започнах, нали, защото аз тогава пък вече бях тренирал 3 месеца и тогава разбрах за street workout, частта, където се правят тези упражнения, подобни на гимнастиката, нали. Да. Преди тези 3 месеца, още в началото, още ходех на училище с един от най-добрите ми приятели, бяхме в един клас. И в едно междучасие, дори не беше голямо междучасие, минахме покрай една пейка, където над пейката има такива извити железа. Да. Хванахме се за едно от тях и почнахме да правим някакви набирания. Всяко междучасие ходим на тези лостове, на тази катерушка се набираме. Примерно след една седмица, нали, постоянство, той беше взел едни ръкавици, такива зимни, където си ги беше изрязал без пръсти. Да. И вика: гледай, брате, и той сега ще учим да се набираме много по-добре. Аз тези ръкавици ги гледах като нещо такова, като необходимост просто, без тях не можеш, да. Взех си аз едни такива и двамата си едни такива ръкавици вече. То даже се хлъзга, нали, заради плата. Те са зимни ръкавици. Някакво обратно ти... Аз се започна дори от това, че тези ръкавици да ти дадат някакъв тласък да продължиш. Да. Другото голямо междучасие. Ти вече си инвестирал 2 лева в ръкавици. Инвестирал си в себе си, нали? И реално оттам научих за този спорт. Почнах да уча малки елементи, постоянно, всеки ден. Просто бях обсебен, нали, от този спорт. Запознах се с варненските момчета, които и те са запалени в този спорт. Петко, Митака Цонков, имаше и още хора покрай тях и вече покрай тези състезания, които... Тоест след около 7 месеца или година тренировки отидох на първото ми състезание във Варна. Оттам след още месеци в Търново, първо място, и оттам вече огъня се разпали. Да. Нали, вече не изкараме. Успял си да се стимулираш да участваш на първо състезание, което... То ми беше мечта просто. Мечта ти беше? Да, мечта ми беше това, което съм научил, тези упражнения, да ги сглобя в комбо, в съчетание и да ги представя пред съдии, които ме гледат и ме оценяват. Просто това беше за мен вау. Да, и аз си спомням хиподрома, като бяхме. Точно ни беше мечта фикс, не знаехме нищо, ние си имахме собствен кръг от 2-3 души в София в младост и тренирахме площадката. В един момент не знаехме, че съществуват други атлети като нас, мислихме, че все едно ние сме създали това и ние си правим някакви неща, нали? Толкова затворен кръг бяхме и накрая като някакво племе сте били да. изолирано. Тук свързвам нещо много интересно, че благодарение на тези състезания, малки по различни градове, това е запалило до голяма степен огъня в нас. Като се замисля сега, наистина
те толкова много те разпалват за следващото си по-добър, за следващото си по-добър, че може би България, нали, до една степен за това е на такова ниво в стрит воркаута, защото, тоест, ако не е прямо човек като Цецо, нали, като се замисля сега, постоянно състезания. Ти помниш, имаше период, където за една година 16 ли бяха? Много повече мисля, че даже бяха. Дори повече състезания в България. 16, че е плюс отгоре, да. Слагахме ги по един-два пъти в месец. Аз толкова исках да бъда по-добър на следващото ми състезание. И то за пред себе си, нали, съдиите, нали, дори... Аз в началото изобщо не се интересувах, нали, много от тяхната градивна критика. В смисъл, отивам там, правя съчетанието и нали, дали на мен ми харесва, дали искам да съм... Дали изглеждам по начина, по който искам да изглеждам, нали, като съчетание. Да. Ти си изявен атлет, много добър. Вижда се, че ти си наистина хванал цаката на всяко едно упражнение, досуш като гимнастик. Наистина дисциплиниран си до така степен, че някой ще каже, че си гимнастик. Защо калистеника, а не гимнастика е въпросът? Едно от първите неща, които съм се сблъскал в спорта още в първите ми 7 години, е това баща ми да си играе с него вкъщи и той да ми хваща краката, да ме вдига и да ми помага да ходя на ръце. Впоследствие аз се научавам да ходя на ръце. Ма такова дет краката ти висят, нали, е така пред тебе и ти ходиш на ръце като някакъв скорпион. Точно скорпион ми беше. Обаче ходя на ръце и почти откакто се помня, в първи клас бях, нали, това, което ще разкажа, но тогава бях придобил този скилс. Ходене на ръце. И първи клас съм в едно от междучасията. Учениците там, които бяха с учениците ми, само ми викат: "Абе, Радо, я да видим как ходиш на ръце." Аз съм на 7 първи клас. Нали? И само си мятам аз краката и почвам да ходя на ръце. И само ходя и изведнъж чувам там до прозорците. Там до прозорците, нали, е парното, и оттам има сакси отгоре. И като ударих една саксия и като падна на земята, като я щупих, направо не знам как не ми падна отгоре. Беше много грозна гледка. Много тъпо ми стана. Те ме карат да ходя на ръце. Да, щупих саксията, цялата земя е в пръст, лелката чисти. И класната ми идва. И само тя вика: "Кой щупи това, нали? Кой какво направи?" Всички викат: "Нали, Радо, той ходи на ръце." Кой тя какво? И аз викам: "О, тогава загазих жестоко." Много се оплаших, наистина няма забравя адреналина, дето ме биеше тогава, че сега трябва да се обяснявам пред госпожата. Тя ми вика: "Как го направи?" Нали? Аз викам: "Нали, ходех на ръце, опитах се, щупих такова." Тя вика: "Ходиш на ръце?" Викам: "Да." Вика: "Я покажи." Кай чест. Да, това става точно преди да започне часа и вика: "Я покажи." И аз: "Добре." И само всички ученици ме гледат, госпожата е пред мен и аз такъв фърлям си краката, първия път не става, фърлям си пак краката, втория път такой 2, 3, 4, 5 крачки за 4-5 секунди направих. И тя само не помня какво ми каза, обаче се сещам само разговора после с баща ми. И той ми вика: "Бе, знаеш ли," вика, "че госпожата, че така се го спомням, че ми каза, вика, знаеш ли, че госпожата, че нали извикам да говорим това. Вика: "Абе, искате да записва на спортна гимнастика." Нейният син, вика, нейният син тренира спортна гимнастика. Той бил на 7, ти трябва да започнеш спортна гимнастика, защото вече било късно за тебе, ще изтървем като талант и така нататък. И така ми вика баща ми, нали, че така му казала, тя се уредила среща с него, нали, да говорят. И оттам аз викам: "Нали, сериозно ли?" И той само, викам: "Сериозно ли ще ходя на спортна гимнастика?" Аз много се развълнах и той вика: "Не." И аз викам: "Що бе, татко, нали?" И няма забравя, той тогава ми каза, имам така като спомен, че ми обясни как много щупени вратове, много контузии и така нататък. Просто той е чувал някакви неща. Тъмната страна. Да, и малко консервативно, нали? Да. И не ме записа. Нали, аз карах го, нали, после викам: "Татко, моля те." Той вика: "Не бе, каква спортна гимнастика, няма как." И това е историята, защо не съм започнал да тренирам спортна гимнастика, защото може би после като започнах този спорт, естествено беше късно, защото до 10 годишна възраст, ако ти не започнеш да тренираш, дори по-малък, то 10 вече е прекалено късно. Те почват от 4-5. Да, аз съм бил точно в пика, където съм изтървал момента просто. Може би ако бях записал спортна гимнастика, не знам как ще да ми се разви живота. Нямам представа, може пък и нещо да ме отблъсне от спортната гимнастика, след, нали, като малък. Нямам представа. Но малко години по-късно записах футбол и после се срещнах с калистеникс. Да, значи първо идеята за гимнастика, която бързо ти е очумяла и не те е ентусизирала да се захване с
такова нещо, защото си мислиш, че имаш ограничено време. А, Ограничено време, което може би си изпуснал. той по-скоро го направи се- заради това, че има много опасност от контузии. Аха, Да. то контузии винаги ще има реално. Да, ама той ми говореше за по-такива контузии. В смисъл, беше чувал истории, примерно как някой си щупил врата Да. или такива неща. И той е много такъв караен по принцип. Малко си се наплашил, може би, от това. Или... Той беше напашен, в смисъл да ме запише. Аз изобщо няма от какво да ме е страх. Аз съм на 7 и не знам какво се случва. Нали? Да. Деца вика страха още много не знам, нали, не съм го познал. А добре, какво му беше мнението, като почна калистениката? О, че е много важно. Защото реално това си е точно едно до друго. Реално ти си почва с едно гимнастика, почти със също. По-зле. Ти в гимнастиката имаш човек до тебе, който ти казва не преди това, защото имаш треньор, казва ти това и това, как да избегнеш контузии. Докато калистениката бих казал, че е много по-рисковано от гимнастиката, защото ти на твоя глава се хвърляш, прибиваш се, падаш, ставаш. И това е нещо, което пък от една страна е калистениката се води като по-опасен спорт от гимнастиката. Сега много зависи в каква посока, нали, се развиеш, обаче ако визирам теб професионална гледна точка, ти си се изградил, че чак и треньор си станал, което това ще говорим след малко.